Acho que vou-me adicionar neste track. Uhum. Quase competitiva, mas não se trata de para dar rank. Não é? Não tem. É, só se você convidar, não é minha topoca de pana. Não. Não sei se não chega lá, mas. Pô, se me se lembra se igra, estou com não competitivo. Granada. Oh, Deus, não. Обиха на бронзови играчи, бъде. Умели много. Човек, защото хора, които много пушват, нямаме много такова. Не знам какъв е проблема. Пушват ли много стат? Не, ти може би не знаеш как да реагираш на пуш. Не на тоя мап. Аз не съм казал златното правило. На едно е. Златното правило, хората са планират да го пушваш за звата и тук. Пушвам. Не, златко имам един въпрос. Ние ресетнахме ли? Да. Нема е. Думай. Сейчас да думай. Ти като... Ти мачен ти, нали ти дават speed boost? Movement. Това е кое е? What? Как ще кава е манът? С чаперона. С чаперона човек. Самоубих се, брат. Как се самоубих? Бях на критикал и пърли граната за себе си. Как мислих, че му пушим човек. Той няма къде му пушим, той няма brain cell да му пушим. Имате ли абилитета за хилд? Скоро. Да. Да се спомни. Топът да проспърт на зло. Ема има чаперона. Хед. Аз ще ресет на картата. А, не. Ресетно съм я. Forgives one lost perron. Как ме изглежда на това? Той с чаперона ме убива за втори път. Ама платиш от на втория път. Найс. На едно е човек, това е човек. Не бе, на едно е, на едно е, на едно е. Не, ви троли. На едно беше човек. Лън ви троли. Как? На едно беше човек. Как ти казах, защото не е... Нищо. Не е смисъл, няма абсолютно никакъв смисъл да го пушиш. Даже го бих, аз бих казал да фармим супер, тъй като няма и няма да стане. Ах, ти ейповете. Миро, ще ти имаме ли? Не, не, ще го стане са гръч. Миро, гръч се. Гръчи се. А, Златко, аз съм на... Как крачаш така бързо, не мога да разбера. Като... На конзолите ли крачат така бързо? На контролер, брат. Да, съм с зимър. С зимър, брат. С зимър. Зимър. Зимър шкейди. Това съм много близ за нас. Дай на запад. Дай сега. Над нас. Фу, фу, фу. Фу, роти. Фу. Фу, роти. Това ли пошла? На едно беше. Е, човек. Ще е малко. Човек! Човек зад нас. Бате! Какво стана? Не знам какво ти кажа, човек. Нямам думи.
нямам. Йони, 0.43 човек. Да. Направи нещо, молец. Където ти ще дропне на толкова негативно, че никой няма да е. Имам супер тъп мога. Аз сам ги енгейджвам се са на критикал. Как има на шоп солда? Пушвам. Двама дед. Типо маршерите правят. Не може да бъде нищо от някакъв гул. Някакъв гримшот човек. Все още съм на 43. Окей. Как са супер ти? Аз съм супер са пинбар. Взехте ли орбовете може? Пак беше на критикал. Без такова е. Чукът му прикатката си. Не, едно беше. Найс! Фара ми супер, фара ми супер, тъндър кръш, супер цим. На едно е. Бате, видях му по трето на десния край, братле. Бъде, бъде. Ето ви супер за лайтбол. А, така. Аз го имах. И дето има една червена платформа. Аз не се сещам до това скърт, какво беше човек. Църквата. Има един лево. А, да. А, следих се къде е бе, да. Интересно, то съм много близо. Виж това, бе ли? С меч майната нападна, човек. Бате, то ще има най-би. Тренът е 1-1. Да. Няма проблем. Какво да ти кажа? Какво искаш да ти кажа? Не знам, не знам. Рикнаха ме с такова. Каквото аз ги риквам по принцип. Да. За смелея игра на. Мислях, че са на Миро. Идва. Да учам горе над тя го взема. Няма нужда. Усетих ти и че са. Че са тръгнали. Той стоеше тук и дига човек. И не гледа към мен. Не гледаше към мен. Не, аз още като видях уния с джигърнота и глива, как тича към мине, брат, и ги стана лошо. Не, Рашко ми стана. От Рашко, млад. Двама. Нямаш проблем с отбор. Не, защо го уби бе, човек? Не може аз са хилна, бе, брат ли. Какво гледам с остатъчно? Какво гледам? Какво се случи? То, какво правиш? Чеше машинка. Играй на най-трудната трудност. Машинка, давай. Чешеше си тази шатите този. Докато ми стрелях. Не знам, обаче е много маскам на така. Главно ли беше да се го убия с мелето и да чие на оня другия в дясно бабле и да убия и него с хинки. Виж какво, аз трябва да си вдигна Кейди до този мач, не можеш само ти. Как замахам? Повек, просто оглей в бата, затова си идва. Па та граната, бе? What the fuck? Някой издя ли го? Да, видях го. Зато и ти багнах. Седем къде? Майко мила. А то аз с глева щеше просто да ме подмине. Само теб гледаш. Нямам да ви. То с граната му беше залепена на тавана, братле. Не съм виждал такова нещо. Оп, някой го дропна ме. И така. Аз съм на. А, ти си тегав вече ме. Барчей. Ти си тегав. Снайпер коре в дясно.
и роутейтват на макс тези хора. Сам, той сам, той сам. Не успей се също. Не мога да кърши на гласа. Човек, то с клейва тичаше към мене, се опиташе да ма намушка, аз му напих един шотган, да събите пръст шилда. Агресив фрейм, бест фрейм. Иначе, ако бях с precision, ако бях с precision фрейм, нямаше да го убия през шилда на глива. Запиши си сотка. Запишица. Ама този път е запишица в тефтячето за неща, които са верни. Тоест, да, не тролския, не тролското тефтяч. Снайпер горе. Лошия не се мърда. Видях го на колко беше. Видял го, беше на 10 секунди. Бати дрейн. Бати дрейн, бати. Не вармайт, вие няма как. Чакай. Ако бях се учнал субклас, щях да съм на... с... след 3 звича щях да съм на... Не, аз имам някакъв шанс. Не. Шанса не беше даден. Бахнем за... тъпия бот на лаша това. Не, набой куша му си сира в устата. Пусни си е ли апскейлинга? Пусни си е ли апскейлинга? Мир стъл, мир стъл. Найс. Тивно ртико. Стивнах ти го в кетчапон. Ей, така го забърсах. Да, да, да. И сърба го, бати. Да. И сърбс. И сърбс. Сърбс. Сотко, ние взимаме всеки път най-слеп корнерите, въпреки че това са най-великите играчи. И двамата флоутват. Какво да ти кажа, братлец? Отива водичка, бай, ще пи вода. Вексмилк ще отиде да пи нас. Айде, отиваме да пиеме Вексмилк. И сърце. Бати, ако беше умрал, ще са пръсна с мен. Не, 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 не. Аз не. Ти беше изписал Turnback прекалено бързо, чу. Бях на Turnback 3. I'm fast as fuck, boy. На едно е, найс. Last chromosome, люби. Той е последният. Нямаме друг такъв, остави го. Ако ще правим без хромозом. Ти го муши бързо, няма да лъжа. И сърпс. Аз ще отида след този мач да си взема вътичката си и сърп. Най-голямото стърче. Може ли аз да взема хеви? Това ти си хеви. Как тъй край, сладко? С Игореч. Пелваш се към него и го шотганваш. И после не знае какво да прави. Ела да тъй кречна! Тук избяга мръсния трек. Мръсния трек. Медрик. Исках да тъй кречна в стената да си авенч на... ти. Търнбак. Ето нищо не ми направи. Не бакс. Оп. Вот това защо ми махна само 100 хелф от снайпер. Ме търн, ме бац, лун, ме лунц. А, мой го бижал, ти го убил че. А той май идва към нас. На едно е. Мило ма дигна пати за запръщто. Stands up untouched. Amazing.
Сърпс. Не, не съм играл също. Значи е някакъв друг там. 0-7, 1-1 и 1-0 нещо си там. Ботове. Ботове. What? Как... как и на такова? На... Найс. Бати, аз едно го взяхме. Не мога на крица. Трикмани и такова. Бати, си да пеех за този човек. Пролих им трикмани. Да, да, това беше добро. Това беше много хубав сапорт, човек. Ако не беше имал сапорт, но тук съм дед. Не е вълът. Виждате ли? Виждате ли? Аз като някой направи нещо, какво го казвам, бе. Само ма тролиш. И ти само ме тролиш. Не бе. Не само ти, мачайната също. Не, мачайната си черта са по-сериозно. Не, а мачайната си беше сериозно. Подселен един я. Найс. Такова ме ли ги? What? Бате, то снаеш, че беше на едно. Кой е съгласен с повечето глупости, къде говоря, просто е... Wait, wait. To admit it. Бате, аз ти казвам, ние Йонито играе много по-добре отпреди, не мой ми кажеш, че не е така. Зато аз не казвам, че Йонито играе по-зле отпреди, аз казвам, че... Overall, че си по-добър от него. Това е пределно ясно, брат ми. Сега в момента може би не, но принципно. Всякаква друга игра ще маши тон, ще мачен. Освен някоя онлайн плеер гейм. Сингъл плеер се ще тръгнат. Може. Сингъл плеер с субтитри, Йони, нямаш шанс, брате. Ако мачен за тафани на така игра. Как сингъл плеер с субтитри, брат? Е. Ааа, с едно такъв. Да, то аз... Мачената влиза, брат. Идат чете книжки. Ти не знаеш? Знаеш ли се? Той защо ще спечели в такава игра? Защото той не играе 24-7, той играе 25-7. Аз дори да я игра всеки ден от седмицата, всеки час, постоянно. Пак ще спечели, защото той играе по 25 часа на ден. Спечели. Нека раз, пичове. Успех се става с тези, пожелавам. Златко. 15, изпиша ли ме? Не, не точно, нещо за... Не знам какво го върши даже, че... На автопилот се включи май. А, много удавно. След като тригър на бъде, мога ти кажа, че доста се върна. В инвиси е тясно това, човек. Да, виж колко е близо човек. Рада хилма. Човек, как ма хвана локвата от там, what? Ми... Сори, Дуди. It's so good. Пусна Big Child. И двамата са в лаво, пушва един я. Арка е много тъп. Да, съгласа съм. Мен ми хареса как това се забива стената, викам сега ще трябва да го стрелям също от бенча. Прото иначе много дълго ще го стреляш, иначе да го стреляш. Къде е фърля? Не мога да гледам нищо. Си бал мет. Един два към мен. Хедшот на тото. Махай се видя. Един е бит. Айде да джени. На едно е. Но ес. Уаншот е, уаншот е. Бате, не го видях. Топата тревача. Мега голяма, вели, какви постатки е. What the fuck? А, то е някакво хълмче. Не, това са бакът кривите мапове, човек. Не мисля. Пас. Войт. Горлок и кой беше?
Две консоли са, но са пак се опитни време. А, те са два на двойто. Ела тук дясно пикни сме. Дръжи го. И тримата сме тук. Хедшот му напих и не знам как да хитна теб, Мил. Найс. Това беше и... О, фак, човек, не го видях в дъното на мапа. Къде? В дъното на мапа, пуша напред. Човек, от всякъде има... Един на стълби. Стъпи, пушва на нас, пушва към нас. Не, махаме се. Ой, каква граната. Holy fuck, човек. О, не, няма много шанс, само ще фармат супер. Не, нам. Не, дай вест, това е близо. Не, ще чуе. Опасен трябва. Не ще да стреля помпът. Не губи цях, чухте. Имахме първия пик. Човек, опасни трягове са. Ние не са, бат, няма. Сигурен си? Да, да. Смисъл да играят, естествено. Душите се разпочитат, ама все пак. Слабички са. За теб може да се слабички на мен. Е, дали, дали. Взими на сериозно. Да. Това хедшота му набих на този снайпер. Извиня, дед. Обаче идват към мене. Един ме гони, да знаеш. Езнаха. А, ти дигна. Дед. Браво, е, вие сте много добри. Крейнял спайк ако шитона на макс. Брат, това беше супер добро, човек. В смисъл, никой не гледаше към мен, сега да се показва. Перфектни бъде. Аз убих единия, дето беше при теб. 800 демичеш. Давай, човек, аз мисля, че убих ти ония там и викам, чакай, пусна на този изчезна от рада. Аз, човек, само хедшот и такова хитнах и прокнах крейния спайк. И като го резнаха, го киши тонна. Внимай сега то да ни е в дълното с него. А, един, водичка. Двама. О, пак хвърли перфектна граната. Хвърлих им две шитни там. Дед. Това ли ти има такова? Давам назад. Повей го е, ман. Бах ти. Не. Йони е мулят сега, човек. Защо, бе? Защо? В водичката са, брат ли. В края на мото, където е търнбек. Защо ги пушваш, бе, човек? Държ ги вътре. Ма, не може да държим вътре, ще си тръгна от другата страна, където бях аз. Ние няма да се тръгна. Как няма да си тръгнат? Пушвам. Хедшот. Бъй, на едно беше. Хедшот. Сори, сори, няма. Не бе, споко, аз просто човек му дига да, пушва така. В смисъл, прецени къде се намират, има ли смисъл да ги пушваш? Няма смисъл, значи не да ги пушваш. В смисъл, тя на история, разбираш? Ще накарам да слушаш снайпер, ей. Умери ли? Пък че не играх зле с снайпера. Пак се там. Снайпер в края, снайпер в края. Яла тук. Е, това е. Красота. Пикни се. Браво, супер си, човек. Браво, супер. Много добър спорт. И то, като беше в рау, веднага около хитна хедшот, да си снаме. Да, супер беше, човек. Ей така, ей това. Това се иска. Като ти кажа нещо изпълняваш, так и джоба. И си ходим. Аз понякога питам да мисля разни работи, ама може да трябва да мисля по-много, да знам. Един домин. Не. А да, всъщност мога да изглежда. Крицам, чакай, крицам. Не дай пушва. Махни се. Най-тъпата граната, кога ще се махне. Къде са точно? Там горе.
Единия се скри. Но едно е за теб. Найс. А те ще ни убие всичките тъпеци там. Да, той няма как, аз съм фул хил се чужби коле. Няма нокаута, брат. Нокаута, човека, аз те видях ме лицо, че хубаво ти се ровниш на ни от 7 метра, ми от половина. Да. Бате, инстант хил, разбираш ли, не е да ти ги връща постепенно, братле. Той ти дава инстант хил, тази. Да, и на такова, и на ти, и на хънтера е същото нещо в PvE, ама не са по-роково, по-плавно. В края на мапа са снайпер, дето мърхи върхи. Пълзнаха си брикадата, пушват при нас. Не мога на крицам. Дослушам си. Ама е снайпер. Аз ще имам супер, да знаете след малко всеки момент. И аз съм на супер след 3-2-1. Пускай. Пусни ти. Ако ги, ако може да може, не сега, ако може да звучи. Така. Човек. Най-много теб и Миро да убия с този. Какво ли си мислят, сега кога ли ще пушнат с тези супер? Ей сега. Мисля това. Човек, какво гледам? Това те беше тука, бе? Не беше ли тука, бе? Не знам, но това беше. Това беше No Shit Super Miro. Моя беше. Аз го цели го, бе? Не. Аз не го целих и го запалих. What? Как така? Пасен дръг. Ти ще се скача на тъпата игра с тъпата. Get 3 positive points. Ай. Well, she's good eyes. Fuck you. Haha. Найс. Малко беше пакничко. Не си цели. Пушвам с Миро. Добре, да. Той Миро се го направи, сами чакал докато дойда. Бати, аз не бях върнал хилд. Какво ми става? Филип погледна. Бати, аз си кого се чуе. Златко, връщаш се и си четеш вестника. Кучи не играе също добри играчи. Златко, отиваш да си четеш вестника. Отиди да си четеш вестника. Аз стои нещо, като ми го каза, да си го запомних. Я разбрах много добре. Един гора, един гора. Не успех да бъде една. What? Това направи сот? Бате, не го убив. Браво, мой има... Не, не мой има дигнача, съм бил. Браво. Найс. Не знам къде е, че е да ти кой. А, стълби, идва към тебе. О, това е с ауторайкъл, бъде. Ани? Йотуна, той е с Йотун, той е с Йотун. Какво е това оръжие, бе? Че? Какво е? Не съм го чувал. Обеше това, мана. Какво е това, бе? Не съм го чувал това нещо. Това е от ти, от по-миналия сезон. От по-миналия сезон, Outrifle Haunted. Дете. Ба, те аз си мислих, че е пулс по-добре. Толкова бавно стреля, хубаво глиш. Аз се стои и играх да си... се сещам. Единствено път, като го играх той нещо, е да си направя едно баунти, като влезнах в камбит. Това на къде гледа. Най-но е. Да. Беше на едно, аз го хитнах в подишот и остана на едно, на едно. Еднакво демиш ли имахме за този път? 37-2. Къде си човеш има изнесение, ако се случи на бъде? Една от отзада чу. Няма никой за атак. А, гриптери. Златко. Златко. Златко, запиши си за хели. Без барикада за хели. А, да, това за първо че. Без барикада за хели. Бате, това за първо път. Никой ни дуе на хели, не сна. Ще буде. Бре. Аз ще повлея. Е, тия са някакви солота сигурно, бе. Ма чай, не ти не си вече. Не, тия дулки деца, бате, не си комуникирали. Не, ще кача повече от нормалното 20 часа човек. Това беше много клин хедшот от мен. На едно е. Пиквам пак, може ли? Да, то той е сега. Не, на едно е.
Отите си на спона се кат на рифт. Той няма как. Бати блокам. Е, той искаш ще направи човек. Но да не си каства рифт, пък така ситуация, но дум. Е, той няма шанс. Той няма да избяга. Той си губи цени секунди в тази ситуация. Най-то. Фляло е на критикъл. Ще капнат зонята. Не мога ти. Чупее. Да, ще трябва. Как ма дигна? Не знам. Това беше нашия рунд, човек. Много са бутахме на тези смутани стъл и ще ги байте смутани стъл. Трябваше някоя фланк от ляло и ще не трябва. Ляло, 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 дама, ляло, дама. Ляло, дама. Забикалям от средата. 29. Горе, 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 горе. Човек, разделихме се много. Найс, мой дигнеш ми прилюк. За тебе, за тебе, за тебе, за тебе. Идва над теб, над теб, ляло. Добре. Лимонарка е бати изчупеното оръжие, брат. Нямам думи просто. Много се раздрихме, човек. И изведнъж пуска то нетриалския болт, човек, къде прави 135 демидж. Бати безсмислената работа. Взем фирана. Изчакай се, Миро. Изчакай, Миро, да се хилнеш малко, че след това лимонарката от ащата. Аз седя тук, кажите ми ако и трябва какво видиш. Бати, какво? Какво? Да, горе на това. Да си прекарате до... Не, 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 не. На едно човек. Не, не го пушвай. Найс. Бати му. 3v1. Виждай го как го губим. Не, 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 не. Стига. Не, човек, много такива сме губили, не. Добре. Бати, бати, чупям това. Не, не, бати, чупям това. Имате ли абилитите? Дед, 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 дед. В ляло, в ляло, в ляло. Право. Къде е? Тясна снайпера, тясна снайпера. На едно е. На едно е съвсем на едно. Let's go, бати шота, човек. Слайдва и так и Миро се тръгва, брат, не си. Джоба. Let's go. Човек, тоя дед беше в тясно, напих два хедшота, като... Браво. Беха окей, ама последния малко те. Мен ме беше страх да не ни клауд страйкнат и тримата човек. Тото снигах на един шот, брат. Тясно? 27. Дай назад, дай назад, иди пишам. Дай назад. Не сега. Миро, стои же. Аз съм един бар мета. Браво! Идвам. Я седам. В тяхна база. Нищо не дипа, нищо не дипа. Храми супер, храми супер. Те, те имат шит супер, човек. Не е покой. 86. Имат супер. Добре. Няма зачем. Ого, перфектно, перфектно, перфектно. Останаха на малко, брат. Не, какво стана, бе? Що съм признат? Добре, в смисъл... Може да взем тази вратка за ами. Може, може, може. То си чулк на супер, толкова стабилно, брат, не съм очаквал. Трябваше да остане жив в тази ситуация и взем, човек. Аз ако бях, да, ако бях оживял. Аз съм на... Скоро имам супер след 30 секунди. Той мира на дивайдера, по-близо. И аз съм, след дивайдера. Това със снайпер чака, какво се бе да бе. Има един промен. Мира, не върши, той чакай да се казва на цикляка и да не върши. И това гост чакам нас, махни се. Имате супер, е? Да. Аз мога ги, такова от тази страна, вие да пушнете се супер.
Двама при мен, двама при мен, двама при мен. Една секунда. Накрит съм, накрит съм, накрит съм. Окей. Нова бомба. Двама при мен си още. Имам супер. Да, ти са в тяхна база, човек. Един дясно сам. Да, да. Оцели го. 75 на топ дясно. Бро, найс. Аз ще пусна, аз ще пусна, аз ще пусна. Края на мапа. Да. What? Как стана това? Как стана това? Обясни ми. Как стана това? Аз съм най-добрият тъндъркаш. Тъндъркашър, братлеце. Целия мап. Брати, аз като разбрах, че супера е 5 секунди. Знаете ли, че е 5 секунди? Аз не знае. Мислих, че е 15, брате. 15 секунди тъндъркаш. Да, стига, бе. Не, аз толкова. Ти ще обиколиш мапа 4 пъти, разбираш. Да, бе. Аз мисля, че е бати чупене супер. Браво, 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 браво. Пошваме. А, ретичката, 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 ретичката. Един. С снайпер. Трейна, добре, найс, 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 дигаме го, дигаме го. Мол ме дигнете мене. Златко фарми. Има супер, има супер. Магнесовска, така, бега, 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 бега. Избегах, но... Но малко. Трейна, добре, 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 супер. Фер, фер, фер. Но маслоу на тъпото чадове, на маслоу на човек. Чадата човек. Ба, ти малумната шня, човек. Слоуна ма и можа го отхитна с тъм. Сладко, ти с шутър чарча може да избягаш от новата, аз малко по-трудно. Е, да, да. Бати, имате два супера човек. Единият траса ползва сега. И сме готови. Ако питаш ми, веднага ползва. Няма никой, мисля го човек. Е, това е много тип. А, браво, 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 идвам, къде сме? А, това е супер, дед може да бъде. Остани жив, остани жив, остани. Човек, имам шелда, човек. Найс. Окей, браво, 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 браво. Човек, чедото къде и фърли към ово. Лимонарка ма хитна и после с чедото за лимонарка отвиде. Добре, че лъша ти мина през барикадата, човек. Не, ето е, не му заключи барикадата, човек. Мисля, че ти наби мале мина през барикадата, но... Аз имам... Имам всяко едно ability чарченото. Отзада минават, отзада минават. Те бягат от супера, човек, въобще за това правят. И пълнят сте и си супер в момента. Това балонът е ли? Не, те няма да имат друг супер, само сте и си. О, сте и си, дед! Попвай, попвай, къде биш някой попвай. На едно е, то си. What? What? Ти се баш. Дед. Повек. На едно е. Къде е? Крите, хилва се. Пусе, ето къде, на моя кост, къде, къде сме. А, няма къде да бягам. Пусна рифт. Граната имаш? Склад страйката чака. Склад страйката чака, склад страйката чака. Мисля и тата, шо да не е. Браво, идва към тебе. За дървото. Да си имаш една бе, Рик. Не знам плейт правиш как да ви... Не! Не! Не, това беше супер плечо. Ама вие, бати, как умрехте от това бе, човек. Аз го оставих на крифта от въпти. Но в крифта като... Зетка, това си го си в ник. Ааа, човек, това беше аз се взема. Искам го, това не гирта. И сега ще има и супер дръпне. Как пак никой не убива, човек? Уби ли някой с плибър? И двамата не убива някой. Кои двама, бе? Вие още минали са на още не бъдем на въпсалата. Има стис. Не, соуси.
хол. Няма човек. Ай, стига, брат. Те ни замързиха, човек. Те. Не си мисля, че каза, че няма да направят хлопс. Брат, ли, си... Йонито ще казвам. Утре, утре мана, аз се отказвам тази вечер. А, не, не. Няма да е утре. Си я толкова. Стига, стига. Приключи. О, майката, брат. Тега вънгите му. Мачай, на що ни дойде, бе, човек? Еми, виж са, Йоните спечели честно и почтено. Ужас. Виж са, даже спечели, но пак ще я да ви го пратя, така че. О, майката, брат. Абе, хора, ще вставам, лека вечер. Лека. Така. Ужас. Йони много се зле, човек. Няма това бъде, човек. Много чокнах при Warlock-а. Всичко чокваш, човек, това е... Всичко чок. Ужас. Няма човек, аз имам две къда за седмицата, човек. По-добро от това някак да игра. Не, не. Може си 2.5? Не, той... Мачай на Азот, като не може да направи по-част, като не прави нищо. Той е трубове, брат ли? Той са супер не прави килове, че. Аз не разбирам, защо не играят Стейсис. Е... Не, той какво ти, какъв ти супер да слои, мисля, че няма да направи килове, че. Не, вапен си Стейсис, а човек просто не мяташ някъде и забравя за него. Не знам, че. Много са планира. Много. Автоматично си прави килове. Не знам. Бургер? Но на последния матч, дето беше Варлока сам на но и купченце там, не знам как убих човек, как не го убих. Ми, не мога да ти кажа. Ма как така? Не, той си беше той нещо има, това нещо има толкова АОЕ, че мене чакай, да е на 2 метра нощата от мене. Ти ми заби цялото в купчета, човек. То че има АОЕ, обаче няма как да го убиеш през...